Атика! Атика Чорбанджи за много години! Жив и здрав за Сими! Живи и здрави! Все кога сме зле, все така за све! Кой се упукне, да пукне, кой не мрази, познал за лази! Мир на мари, пусто! Чорбанджи, ако те е страх, лижи си на ръката! Ета е лепа, ще ти учи малко ловджия, бе! Ама малко ти учи! Требало е повече! Мир на пусто! Е, Чорбаджи, нямаме Чорбаджи, не лижи си на ръката, бе, Чорбаджи. Ти ти дадеме за лек, бе, Чорбаджи, аз ти дадеме за лек. А така, Чорбаджи, а това си го сложи опазвата. Сложи си го така опазвата, Чорбаджи. А така, да ви не опече. Да знае, зека, нема вече от дупвах да боледуваш. От дупвах нема да боледуваш. И ръкуса, дали ми пушино. Може ли да игра? Може да игра всичко, моя Чорбаджи. Ако бе ти ми дал тия стотета, ако се влажи. Мирно бари, пуста! Отделно Чорбаджи, Джуджуко, Бардуко, ти да не сият пал тази жената се подвала в очите, бе. Или са станува, а? Това ми е работа на мене. А! Ти таков човек, човек стара. Ама ти кажа на мечката да удави, бе, Чорбаджи. Това не чуе. А, не чуе, она чуе, Джора. Мирно бари, пуста! Чорбаджико! За много години, бре. А, за много години. Слушайте заедно с Нико. Оти вика, като те гледам така под дуала си се в очите, да не те е тъпал това. Ааа!
кога... Помниш кога била, ако искаш да си припомниш, а? Ама това държи влага, ле? Влага държи, аз знам така държи влага. Мирна Марипусо! Виж презентър. Хайде, конче, карам, леле, конче, карам. И по папе знаю, ходи, леле, леле, по папе знаю. Чорно ще ми. И после? Еми, или генче, мако и да подмимо ти. На кава си е напишно. А, кова души я погазо, кова души я погазо. Не дава на чорно души. Не дава? Не дава да гледаш отзаде. Само отпред. Нищо трябва да ми се даде. Ами, така джуджуш, лепа, ще е така нещо на Дедо Петре за песната. А па е това тази дете пи, оно си началото на пустело нека. Али генче, да и купиш да подмиме. Ами, ти дадеш парички, аз ти купя да бе тя подмим. Гладна бе чорбача! Гладна бе чорбача! Мирна Марипусо! Боста тя де! Боста тя де! Боста тя де! Она са ти забораи дигра! Да, туди не да еде, она ти забораи дигра бе чорбача! Да яде, не са не тя игра, гладна! Нема дигра! Нема да еде! Мечка гладна игра, кога се не яде дигра! Мирна Марипусо! Ето, ето, Петре, отзад, отпред, така, ако хочеш нещо за себе! Ето тук разрът. Погледни какви сбрънгам ти дава. От. Мечка бе чорбеч! Млада мечка бе чорбеч! Как не е млада? Ерике Чо! Лили! Аз си ги платил! Абе аз си ги платил! Абе бега аз си ги платил! Абе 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 платил!
Я горе, дойде. Ама точната верка. Точната. Айде, дай да видим. Я гледам, дупка си разбри. Същия. И кажи, кажи, Сашка, кога ле гозда, той да... Бе, тука бе чорбачи, срещу ваша панина. Наше бака са. У наше бака ме чорбачи. Ръбари пусто, кротка е чорбачи, омръшавела е. Браниш. Гладна е чорбачи. Еми никой нищо не дава, какво да урна бе чорбачи? Как да урна? А бе чорбачи, ако трябва да те накази лево. Не искаш да те гадам. Мирно бъри пусто. Хайде конче карам, леле коначе карам. И по пате дайо. А ви леле леле по пате дайо. Oh, my God.
Ай, ти си казвам.